Благотворителна студентска инициатива подпомага културни и просветни институции в Русе, след като направиха сайт на Основно училище Никола Обретенов, студенти от КУП Юрист към Русенския университет зарадваха с интернет страница и Народно читалище Христо Ботев. В нея съвсем достъпно са описани историята и дейността на културното средище, проектите и инициативите, по които работи, и клубовете, които поддържа. Изработването на сайта е безвъзмездно по благотворителна програма. Идеята като цяло беше на нашата председателка на клуба Пламена Господинова. Основната цел е да подпомогнем различни просветни институции на територията на град Русе, като до сега бяхме направили сайт на едно основно училище Никола Обретенов. Сега втората институция, просветна институция, която е част от този така благотворителен проект, това е именно Народно читалище Христо Ботев. И наистина това е много добра инициатива, която гледаме да се популяризира и колкото са може повече хора да разберат в града за нея. В днешно време всички знаем, че е трудно и струва пари изработката на такъв сайт, но поздравявам тези млади хора, наши студенти от нашия университет, че имаха желанието, най-вече тяхната изключителна отвореност, така да се каже, към дейността на читалищата, за да направят този жест за нас. Студентите от КУП Юрист, които са участвали в създаването на сайта, получиха адрес за благодарност от настоятелството на Народно читалище Христо Ботев.